Аз снимам. Здравейте, приятели! Продължаваме пътя към Марица. И това е страхолетите. И да стигнем до някъде, тръгваме. Мале, тук само жаби да искаш. Гледай колко жаби. Мале, тая каква е голяма. Виж пред мен къде е. Тя се скри. Тя другата скокне. Слез до водата да ги виждаш, бе, няма страшно. Виж она как се надуват. Виж е там. Виж как се надуват до клончето зеленото. Виж е, видя ли как се надуват бузите? Виж как лежи. Е там она до клончето зеленото. Виж как прави, като квака е бузите как се надуват. Виждаш ли? Виж как те гледа, към теб идва. Така беше голяма. Виж как се гонят. Жабешко царство. Няма да убива жабите. Ей! Но там направо се носи на влак. Мама се носи на морето, да и пясък и вода. Направо си докараме ето караваната. Да, един палец. Идеално място, когато също е смотран пикник. Аз ще си пина малко от моята вода на колело. Много яко колело имаш, бе. Много яко на колело, вижте го. Тук е стойката за шишето. И това е моето колело, има фар. Има заден щат и да. Приятели, сега спряхме за малко, но ще експлорираме заедно с мен. И сега
Имаме тук някаква поляна. И аз викам да се качим на едно такова, като стълб. Тати, мама са на пикника. И аз викам да се изкачим ето тук. Може да оставите един лайк на това видео, да се абонирате за канала с камбанката. Тук има жаба. Чакайте. Буквално пред мен има жаба. Аз ще отида да кажа на мама. Айде бързо, приятели. Тате! Намерих по средата на нищото да се изкачваме там нагоре и намерих жаба. Да. Ами ще ми направиш един клип там как се качвам с противета? Добре. Да. Деца беше качил. Снимай напред там. Ето, приятели. Следваме тачо стръв детската. Мишок видях. Но той директно се шмугна. Бял. Айде, приятели. Ейте. Опа. Супер. Искаш ли да пробваш там на работа да я караш голяма? Не, вече моля да се снимам себе си. Оставам. Айде, приятели. Само нещо да погледна. Айде. Мачо, я да не се прибия. Чуй. И бум. Приятели, между другото видях един мишок ей там горе, където сега тати се изкачваше. Не. Беше ей там. И видях, не, къде тати се изкачваше. И видях един мишок, такъв бял, и се шмугнала в една дупка, точно като идвах до него. Аз не го видях. Но директно го видях след като влезна. Ето го, приятели, между другото, и нашия пикник. Ето. Мама, тати, аз ядам. Какво е това? Дървото. Да снимам. Мамо? Сега, познайте кой ни е оператор. Тачи! Сега, аз много обичам да имам оператор, защото ми умаля ръката то направо. Аман. Тук ще се да те снима. Така. И аз между другото, приятели, сега ще ида да си взема водата. Адски бързо и ще се оставя тук, за да не се разкарвам. Има много мушички. Да. Тук са. Взех си шишета. Айде. Опа! Направихме снимки. Още ли, бе? Ай сега. Мамо. Стига толкова. Вижте какво е яко може. То от Декатлона за колело. Айде, приятели, продължаваме. Не. Вече да си щом да изплуваме някъде нагоре, къде тати се беше качил, дед го снимах с GoPro-то. Да ми решим някъде пак мишок. Другото. А не няма батерия. Не. Не, бе. Айде.
Хайде нагоре се изкачваме. Тара-дара-да. Тук да ще има някакъв плъх. Тук как се стресна. Качихме се горе. Между другото, вижте каква някаква полянка. Днес можем да тичаме заедно. Тук е стръмно. Хайде, аз съм Спайдермен. Искате ли да потичаме заедно? Айде. 3, 2, 1. Имаше дупка. Много ми взе от пицата. Не. Вероятно. Ето тук може да направим огън, обаче няма какво да печем. Сега малко отишваме там на една полянка. Отишваме на там полянка. И дойдох до тук. Я тук да видим. Водата малко. Между другото, има шанс да има някакви такива мънички морки змии, но аз не вярвам. В смисъл, само аз не вярвам, според мен. Мале, много ми се играе на крилица тук. Ще бъде много забавно, ако играем, защото... Какво? Аз вече... Ти дам капки. Няма, аз знам 1000 неща. Места. Между другото. Ето тази пица, където я хапва мама, е моята любимата с сирене. Аз я обожавам, вече това ми е най-любимата. И на пица лап. Сега тази ще брои до 30. И ще играем на крилица до 30 тази ще броим. Сега за всичко таймер. И ние се крием. 3, 2, 1, старт! Давай, тати, затваряй! Очи! И не тръгва. Сега. Мисля, че някак нагоре. Че сега аз това си. Ей, тук горе. Тати, ма, нещо си хората. Аз съм горе. Чуете ли? Това мишко ли е? Загубих времето, защото май видях плъх. Чакай! Чакай! Да слезна долу. Сега се крия долу. То може и горе да се скрия, не знам. О! Ай, сега бе, дали горе или долу се скрия. Дай, засичай. 3, 2, 1, старт! И няма да гледаш да мамиш.
аз между другото се прибих. Падна ли бе? Дай се избърши. Прибих се на един клон. Внимавай бе, мама. Ще се спомня. Дай. Сега целя съм черен. Тате! Идвай долу! Ай, готов съм. Готов съм. Сега, моята тактика е да отида адски много в дясно да дотичам и да легна на някаква поляна. Да вдихаме на хората искаш ли? Не е така, да легна по хорем и е така да го наблюдавам. Това е моята тактика.